втората хора. Това е втори епизод. Но оцеляваме с Прото. БГ и днес ще аз да направя къща. Той ще вземе факли. И... Айде правя. Ама елана съм. Е, тук може. Ти тук. Чакай, слагам красни. Абе, не... Аз... Марио, аз направо на него. Аз имам неща за къща. Имам врата. Тихо си. Аз си взема акта такова. Да чисти. Добре, почвам къщата. Ай се. Окей, Айде, изравни ми, дай. какво направя? Дай, изравняй. Що те шибна с братвата? Седни ми. Искаш ли пие пива, Не. Не. Смей на Да. На хит. Искаш ли те убия? едно кръсно бе. Добре, да пай, позабрави. Не знам защо правим с това. Еми, браво, ти си про, Всеки прави с това, Това е най-нормалното нещо. Моля бе. Айде, добре. И сега първи. Се къпа водата. Бегам от тебе, защото си лош. Да. Си лош. Окей. What the fuck? О! Дан. Аз ще има, защото няма да ти направя къща, бе. Не по-бързо, ще тяхам един час. Аз да не съм от себе. Я. Гладен съм. Ще изядете това. Това къде си ти? О, крава има. Верно си гладен, бе. Да бе, на две съм. Искаш ли? Аз мога да направим с такова. Песък. Песък. Да, ние сме. Ние имаме песък, не ли бе? Аз имам песък вече. Ако трябва ме чакаш 100 часа за къща. Така, малко песък. И да кажа, абонирайте се за мен. И напишете някакъв коментар. Дали то е добре или е зле? Не, бе, напишете някакъв коментар, ама не да хейтваш коментар. Не ме хейтете, че съм толкова глуп. Не, изядах отровно пиле. Сериозно и си гладен, бе. Не, бе. Аз ще правим печка, дай ми една мутика, ще правим печка, брат. Нямам, братва, напри си сам. Да отивам да копая. Ей, какво да копаш, човек? Трябва да копая. За една печка ми трябва. Една печка, окей. Ама, не ми стига с едно дърво, бате фейла. Факил, Едно дърво не ми стига, бе. Много си добър, че направо отиваш и си изял отровно пиле. Да, това се казва Много добър си. Това се казва новата мода. Зомби видех. Факт. Зомби ли, бе? По-бързо. Еми, то аз няма да те спасявам, ти спасяй само. И че аз да те ударя, бе. Гледай къв съм отсфилмата. Да ти сфилм. Ала много ми бъгва, Жани, снимай ти, бе. Що не си имаш? What? Какво ти стане? За печка. Ти колко имаш? 11. Бате фейла. What? Ето, ти можеш? Мали, да зомбите бързо, откъде. Не, взимам първо. Играеш ли още? Не, снимаш ли още? Да. Да, защото аз фейла винаги. Опа. Аз съм гледан. Ами, ако искаш да станеш канибал, да ме изядеш. Ето, така ще се направя. Ето къде? Куплаж, бе!
по-късно. По-късно. Какво прави с такова дърво, ти? Само. Даже идват зомбитата. Ами дано от тебе да те изядат. Аз така ще ги бия с брадвата. Yes! Балите идват за нас. Идват за тебе. Е така. Някакъв къща, нали? Без полтлив. Скелето. Моля, едва скелетон, аз вече. Ай, тук да стоим, бе, сам, искаш ли? Аз съм гладен. Не, бе, не си ме погледнал. Кой е това месоло? Откъде си го взел? Ма ти скелети идват към тебе да те стрелят, бе. Мен не могат да ме видят. Аз не мога да направя една печка. Я. Ето виж. Дай ми я. Това е. Ето ти. Виж. Печката, чакай. Не се прави се някак по друг начин или? И ние сме много тъпи. What? What the fuck, какво са правим? То няма печка, бе. Няма печка. Абе, има крипър. Зад мен? Не, има един крипър. Но ти искаш да ме боя се. Искам да те гледам. Взимах стрела. Двама идват. Не, бе, двама идват. Бакай се, бе. Затваря ли ти? Взимах една стрела. Ендермен. Страх ми. Аз тук си съм вгледан. Помни, помощ. Не ми взимай нещата, брат. Добре, бе. Не съм ти. Аз се огледявам с кабелстона. Не! Помагай! Бързо влизай! Взимай ли ми? Не. Огледявам с кабелстона. Какво ме гледа? Не съм гладен. Фак? Аз не съм гладен. Какво е хубавото? Чуик, махай се! Идвай тук, защото огледявам с кабелстона. Аз съм те тук. Ма кабелстона не става. Не стига. Виж как съм. Зомби, виж, зомби! И какво ще ни даде? Знаеш какво? Мога да направим видео. По-натам. Ето го е! Здравей, модъв! Ама с какво? Не знаеш ли, ще смълден Apple и едно от това да забрах от това, как се казва. Кой ме? Не. Аз вече страх ме, аз не че. И това ще бъде за епизода. Абонирайте се за мен. Лайкнете и абонирайте. И това е края. И